За финал поглед отправяме към изкуството. Изложбата «Тела, антитела» ни представя една колаборация между художници и фотографи. Повече сега за този различен подход ще разберем от фотографа Калян Николов и Калия Калъчева, която е художник. Добро утро на двама ви. Да ни разкажете повече за смесването сега на тези два вида изкуство, ако може така да кажем. Първо към дамата. Добро утро. Добро утро. На всички. Смесването се получи с една случайна или не толкова среща в Инстаграм, в която се запознахме с Калян. Той се занимава с актова фотография, аз предимно с живопис и единствено. И решихме в така поредица от различни дълги разговори, че ще бъде много любопитно да направим нещо заедно, нещо съвместно, нещо, което да събере фотография и живопис в едно. Това беше преди 3 години. И какво точно представлява? Той прави снимки, вие ги довършвате или как да го обясним на хората? Той снима, а аз полагам живописен слой, който понякога е под снимката, понякога е върху снимката, като използвам редица различни ефекти, не ефекти, а техники. Виждаме сега вашите общи картини и какво, да, какво е специфичното при тях? Вие казахте, че се използват различни техники, ако може така да кажем, да, за, ето тази да се сега, получи. Която виждаме в момента. Да? Това е техника, която разпадам така наречения златен лис. Това е имитационно злато, което аз разлагам. Тук така вече в по-философски смисъл си представям как златото е все пак символ на материалния свят, на материализма, в който ние живееме. И аз го разпадам до такава степен, че се появяват телата на Калян, които са като част, като подложение на природата, като така естествено, като нещо супер естествено. Да, кажете вие, да. Господин Николов, къде става тази симбиоза между двете изкуства? Говорите ли си кого трябва да снимате, как да го снимате, за да може да стане този крайен продукт, който виждаме? Ами, те всъщност така доста си говорихме, като преди 3 години започнахме. Направихме няколко теста, като... не знам, не се виждат сега в момента. На тези тестове първо така започнахме от първо принтирам фотографията и тя отгоре правеше на места. И така няколко от тези работи са по този начин, но с течение на времето започнахме да... И обратния процес. Първо тя да нарисува нещо и след това вие да принтирате отгоре фотографията или не може? Всъщност технологията е трансфериране, което не е някаква невероятно иновативна, даже сме да твърдя, че се използва и в хоби сферата, но да, има картини, в които живописният слой е първо, след това е трансферирано самото изображение. Господин Николов, защо тела, антитела дадохте това име общо на тази изложба? Калия, може да го разкажа по-добре. Да, тела, защото той все пак си има тела. Антитела, този термин стана много популярен 2020 година, в която всъщност се запознахме. Покрай пандемията ли се запознахте? Точно така. 2020 беше цялата такава, така или иначе. Термина стана популярен. В крайна сметка, антитела не е негативно. Антителата в медицината, това са добрите герои, така да се каже. И всъщност използвахме тела, антитела като някакъв начин на диалог, на някакъв кръговрат в нашите разбирания. Той снима, аз малко или много унищожавам, или пък променям, или пък после връщам към него, нали, това добре ли, ако мислиш ли дали се е получило. Да, като някакъв повод за размисъл. Има ли интерес към този тип изкуство, което правите вие? Харесва ли се много на аудиторията? Аз по принцип предимно се занимавам с пейзаж, трябва да кажа. Или поне експериментален пейзаж, или така се въртя около хоризонта, така да се каже. И тук да ви допълня да кажем на нашите зрители, че вие имате 20 самостоятелни изложби, участие в международни изложби, така че имате много опит в представянето на изкуство. Но за първи път се представя, за първи път експериментирам с по-фигурална
по-фигурална визия на... Господин Николов, трудно ли навихте всички хора, които да ги накарате да се снимат, все пак да снимаш някого с тялото му в такъв проект? Може би е трудно, поне аз така си го представям. Не е трудно. Само искам да отговоря на предишния въпрос. Доста се харесва, още повече на мен ми беше много интересно дали ще се хареса изложбата, защото в моя Инстаграм има само фотография, а в нея има само живопис и така нито моите последователи, нито нейните последователи очакваха какво ще има на самата изложба. Много от хората, те понеже са толкова добре смесени, че по някой път не може да се разбере къде свършва фотографията, къде започва живописта и така много добре са се съчетали. Иначе аз снимам само по желание, даже в повечето случаи самите модели са казали, хей, искам да участвам в този проект, като винаги или в този, като цяло общо взето са хора, които искат някакси да подпомогнат изкуството, да подпомогнат артистите, да се развиват, така че по желание в повечето случаи винаги са много, така, много се радват, че могат да участват. В тази връзка цени ли се изкуството, доколкото разбрах, вече имате продадена картина от тази изложба. Хората започнаха ли да оценяват изкуството, да си плащат за изкуство? Смея да твърдя, че да, от последните няколко години определено интереса се увеличава. В София и специално в страната като цяло има страшно много събития, но мога да говоря за София, тъй като предимно тук живея. Интерес е огромен, има страхотно интересни събития, събития от световна величина, страшно много чужди артисти идват в България, български артисти се опитват да излизат навън, така че има страхотно поле в момента за развитие. На финала на нашия разговор да ни кажете с какво ви се иска да експериментирате още, в какво ново предизвикателство ви се влиза и отделно, може би и заедно. Ами аз в момента съм в вихъра на друг проект, който е живописта вече като... Не знам дали ще може да споделя тази идея. Проект, който е свързан с вече живописта като... Не като част от пространството, а като самото пространство. Предстои ми изложба другата седмица, която се открива във вторник, с друга... Тя е съвместна изложба с Гергана Табакова. Изложбата ще се казва Обем. И... Така че отново прести нещо различно. Да. На вас нови хоризонти и нови кадри. Аз имам един нов проект, който е Голи тела, които скачат на батут. Вече съм си взел батута и тепърва ще си събирам модели, които да участвам. Все интересни проекти около вас. Успехи на фокус, както се казва в фотографията.